И така, твой ден продължава. Сибина Григорова е тук при мен, журналист, основател, един от основателите на сайта Булевард България. Асен Генов, водещ на контракоментар. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре дошли. Здравей. Започнахме да... Аз започнах всъщност да се чуя как да започнем разговора. Стана малко и тавтология с думите, но излезе информация. Факт е, че Руското министерство на отбраната е съобщил за стрелба по търговски кораб извън акваторията на Украйна. Москва обяви, че техен патрулен кораб е стрелял предупредително по плавателния съд с конкретно наименование, плаващ под флага на Палау. Според данните, корабът плава към румънското пристанище Солина. Надявам се, че е правилно поставим ударението, където се очаква да пристигне към 9 часа. По-късно пък става ясно, че плавателният съд е край бреговете на България. Все още нямаме официална информация. Преразказваме всички тези данни. Каква информация имате обаче вие допълнително? Гледам към господин Генов, който следи международните процеси в този смисъл. Опитах се сега буквално току-що да събера максимално обективна информация от информиран източник. Не е ясно точно какво се е случило. Според очевидци, капитани на други кораби, информация, стрелба е имало предупредителна. Корабът бил под турски флаг, доколкото разбрах, пък аз от своя страна, или обратното, е пътувал към турски, плувал е към турските териториални води. Но тепърва мисля, че ще се разбере точно какво се е случило. За мен по-важно е цялостният контекст на нещата. Провокация. Самия факт, че Русия обявява учение, продължава учението над време, което е общоприето и стандартно, нали, за подобен род учения на вода, при това засягайки изключителната икономическа зона на България, в, нали, българските води, доколкото разбрах и Румъния, това е показателно за това, че наистина Русия систематично провежда такива провокации, организира и провежда такива провокации. Наскоро напомних, и пак ще го припомня това нещо, около Крим, например, още от 2015 година има подобен род провокации на руската страна с разполагане на ракети и на самолети военни, бомбардировачи, които могат да доставят ядрено оръжие. Това се случва през 2015, през 2016, през 2018. Говорим за ракетите от клас С, които 400, да не сбъркам. Да, 400, които могат да носят и ядрена бойна глава. И тези ракети, техният обсек покрива, обхваща и територията на България и Румъния. Тоест, ескалацията в Черноморския регион повдига и друг важен политически въпрос за това, че всъщност Американският конгрес, например, ако погледнем този проект закон, който при няколко дена нашумя и после сякаш отигнаха новините, свързан с декларация или по-скоро потвърждаване на стратегическият интерес към Съединените щати, към Черноморския регион, да бъде запазен като зона на стабилност, нищо повече от това, зона на стабилност и зона на свободни икономически отношения, е напълно основателен. Той е напълно основателен. Ние сме партньори не само с щатите, с всички натовски държави. Добре, понеже нямаме наистина информация тук от нашите институции, нито от Министерския съвет имаме някаква информация, нито от Министерството на отбраната, предполагам, че тази тема ще получи повече детайли в развитието на деня. Чисто политически, ако говорим за ескалация на напрежението в Черно море, защото вече го казва директно и различни експерти, слушах бившия министър на отбраната Шаламанов при Виктор Николаев сутринта, той го каза. Чисто политически, каква предвидимост би следвало да имаме? Изобщо някакви допълнителни мерки трябва ли да се взимат? Развоя на събитията какъв би могъл да бъде? Без да се всява паника, защото знаем, че това ще е първото, което ще направят някои политически формации. Да кажете, ето сега, точно така, ние въоръжихме Украйна. Всъщност, основната, най-важното нещо в момента са тип медийни реакции и анализи преди информацията, защото обикновено това се случва в България. Започват всякакви хора да коментират. Политически също, да, има една партия, която, даже не една партия, има няколко партии, които се конкурират за този вод, който стъпва на страха и дезинформацията едновременно. Така че в случая е много важно институциите как ще реагират, колко бързо ще реагират с информация и много е важно кой първи говори. Затова аз съветвам, въпреки че, нали, не съм в тази роля, Министерство на отбраната своевременно да реагира и да парира всякакви конспирации. Добре. Тепърва следим в новините всяка на информация, която ще бъде оповестена в развитието на деня по темата. Поканихме ви, за да коментираме един път спешните законодателни промени, които наблюдавахме и се случиха миналата седмица окончателно по отношение на насилието. В случая говорим за жени.
Закона за домашното насилие, случаят с 18-годишната Дебора от Прищи, обществена реакция доста сериозна. Хората искат правосъдие и справедливост, колко обаче адекватно политиците се качват на една бърза писта на законодателни промени. Цитирам един от юристите, който ми беше на гости. Каква е равносметката? Шегите по отношение на интимна връзка като понятие и този срок от 60 дни ги изговорихме и вицове се появиха даже по темата. От кога се брои интимната връзка, в кой точно момент и така нататък, но даже равносметката каква вече е? Има такива документи, сламки им казват юристите, предварителен договор, нали, за интимна връзка, дата, посочени обстоятелства, така че това е... Според мен много е важно, че има реакция. Тоест, аз съм съгласна с всичките изрази от типа писане на коляно, за един ден на две четения да минава нещо не е редно в парламента, не случайно има процедури, но това, което за мен трябва да бъде отделено, е, че обществото успява да изкаже еднозначно възмущение и това да предизвика реакция в политическата класа. Те първо предстои да се учим на нормални процедури и не по този начин работа с закона, защото много често нещата се объркват вместо да се оправят. И не съм съгласна тук с тезите, които казват, че имаме правосъдие в някакъв популистски вид, че хората раздават присъди и правят разследване. Не, те се вълнуват. Това е най-естественото нещо човек да се вълнува. И когато успява да го изрази като някаква гражданска енергия, тогава това е позитивно. Разбира се, много е тънка границата в това да се линчуват съди или съдебни лекари, но ако обществото смята, че някой не си е свършил работата, в крайна сметка, то като субект, който плаща данъци, има право да поиска някаква отчетност на тези хора. Разбира се, тук трябва да се има ред и това е Висшия съдебен съвет, който трябва да промени съдиите. И в крайна сметка ние стигаме до въпроса с съдебната реформа, защото дълго време политиците казват, трябва да има съдебна реформа и говорят с тези думи, които станаха почти клиширано, но не успяват да обяснят защо. Всъщност, ако някой успее да преведе случая Дебора или други криминални инциденти с термина съдебна реформа, това би било политически успех, бих казал. Аз се замислям дали... Окей, обществото, то е чувствително по някои въпроси и реагира по начина, по който виждаме. Това е напълно естествено. Хора се събират, недоволни са и го показват понякога с верен адрес, понякога с грешен адрес. Но за мен в целия този разговор около момичето в Стара Загора, около това момче край Целапица, което беше убито или заровено, целият този разказ е дали, и то най-вече с старозагорски случаи, дали всъщност наистина адресът е верен и на общественото недоволство и на одобрение, а и усилията на политиците дали отиват в правилна посока. Защото, в крайна сметка, мисля, че дори за самите юристи не е съвсем еднозначен въпросът какво точно се случи и кой на кой етап допусна съзнателно или не грешката. Дали прокуратурата отиде в съда с слабо искане за предварителната мярка, дали самите условия по предварителната мярка и хипотезите там за средна, тежка и лека телесна повреда са достатъчно ясни и обхващат конкретно този казус за Стара Загора. Дали съда нещо направи не както трябва, въпросната съдийка от Стара Загора, която беше почти линчувана. Това са три посоки на мислене и аз не съм сигурен, че парламента със своите наистина ад-хок е модерната думичка, но разговорно го наричаме понякога на коляно писане на законодателни промени. Дали отговаря на тези въпроси адекватно, на тези три групи въпроси адекватно? А защо изключваш много хора по веригата да не са си свършили работата? Не, тоест, точно това казах, да. Може да не е само прокуратурата, може всички по веригата да нямат чувствителност към темата. И за мен полезното е, че тази обществена реакция всъщност показа и на политици, но и на хора, които това им влиза в служебните задължения, че има такъв много назрял проблем в нашето общество и че ние сме чувствителни. Тоест, следващия път, може би, трябва повече да се замислят, защото според мен няма законодателна, няма пречка в наказателния кодекс да беше по друг начин се развил този случай. Не трябваха тези промени, които са в момента, да, за да... Съгласен с това, аз се замислям обаче и за нещо друго, което каза Сибина, и то е свързано с Висшия съдебен съвет, с една съдебна реформа, която се
превърна наистина в едно празно понятие, за което говорим от много години насам. Всъщност финално депутатите дори отсрочиха избора на нов Висш съдебен съвет за 6 месеца, ако не се лъжа. Интензивния месец май, с теб сме се смяли и ти каза, че буквално си е сюжет за филм. Много е подходящ месец май да го направим на филм. За това какво се случи в България май 2023. Тогава имаше интензивност на събитията, късане на оставки. Приключихме с един главен прокурор, приключихме образно казано, нали, в никакъв случай не казвам друго. Временно изпълняваш длъжността и така нататък, и така нататък. И стигнахме до момент, в който сякаш процесът почна да буксува. Влязохме в скандала за Комисията по конституционни въпроси. Има ли там място Пеевски или няма. Оттеглиха се политиците, ще влязат експертите. Предложи се проект за конституция. Тая комисия все още не е заработила. Депутатите са във ваканция. Сякаш настъпи едно затишие. Сега, аз мисля, че там се движат нещата. Може би не е точно във вида, в който, да кажем, правосъдие за всеки, дам ги за пример, защото те се разграничиха от промените, си ги представили. Сега тая власт на мен много ми прилича на една жена, която се жени за един мъж и след сватбата се оказва, че трябва да живее с майка му. В случая майката е Делян Пеевски. И всъщност от волята на една тройна коалиция, която не е подписала споразумение, защото специално за конституционните промени се изисква мнозинство и с ДПС. Според мен това не подписване на някакъв документ, който да каже какво се прави, ни оставя нас в хипотезата на загадките. Това е другата сериозна, но и също време е комична тема, нали, с некоалицията. Когато не зададеш от самото начало ясно правилата на играта, рамката, в която ще действаш, тогава естествено стига до тази ситуация, в която живееш с майката, нали, с Делян Пеевски живееш. Факт. И може би, ако навлезем към предстоящите сега съвсем скоро избори, местни избори вече, може би тази ситуация на некоалиция, нали, на неясна рамка на взаимодействие между двете основни формации, ГЕРБ, СДС и ППДБ, много ще ги затрудни, ако не в София, то поне в други точки, в други градове на България. Със сигурност те първо аз виждам, че в момента има напрежение около разни морски градове, кой кого е номинирал, пък имат ли коалиционно споразумение, пък нямат ли и така нататък. Но за София специално, не, живеем, работим в София. Тук, според мен, това е най-очевидно. Аз лично смятам, че има крещящо разминаване между действията на ППДБ, тяхната номинация и очакванията на една част от техния електорат, не казвам на всички. И самия факт, че около тяхната сегашна кандидатура, дори вътре в електоралната маса на самата коалиция, има напрежение дали това е кандидата или не е кандидата, е показателен за това, че не трябва да прекъсваш диалога с избирателите. Трябва непрекъснато те да знаят какво ти ще направиш, да им казваш дори понякога предварително, информирайки ги, нали, изпреварващо какво ще направиш, за да не се стигне до тази ситуация, и кой го предложи. Да, и аз за това смятам, че паметника за Съветската армия става толкова силна тема. Също, да. Защото всъщност това е като някакъв удушник на другата тема, за която малко или много не трябва да се говори, защото няма алтернатива. Някъде прочетох в социалните мрежи, че ако искат Продължаваме промяната, Демократична България, цитирам по спомен, да спечелят изборите в София, не бива да се маха сега паметника на Съветската армия. Това някаква социология ли е? Не знам. Ами аз по-скоро си го обяснявам по друг начин. Битува в социалните мрежи, разбира се. По-скоро си го обяснявам по друг начин, включва и тази хипотеза, разбира се. За да спечелиш или да затвърдиш подкрепата на ясната електорална маса от София, която, нали, е тази, която напълни Орлов мост преди там 90-те години, нали, големия митинг на СДС, не само от София бяха, разбира се, имаше от цялата страна, но това е синята София, нали, за която всички говорят. Трябва да се заиграеш с тази тема. Обаче изведнъж после разбираш, че всъщност ти може би очакваш и гласове не само от твърдо синьото ядро, а и от другата, от периферията или от периферията на другите партии. И тогава казваш малко спирачка, малко назад, нали, включваш задна скорост и забравяш за обещанието да премахнеш, да демонтираш. Форсирането на темата, нали, решение на Общински съвет, деактуване от публична към частна държавна собственост, областният управител, нали, даде заявка, смениха областния управител и накрая казаха какво? Накрая казаха, ами няма сега да го демонтираме, и приеха всъщност аргументите на
червена София, да го кажем така, които казват, това е много важно, не трябва да го махаме, това е исторически паметник, това е не знам какво си не, всички тези пропагандни, тези в защита на един обект, съоръжение, което няма историческа стойност, което е пропаганден и който не маркира нищо съществено в българската история, а по-скоро обратното. Само негативна. Че най-голямата грешка политическа, която се прави в момента, в последните месеци, година, може би, това е да се прави политика по социология и по хипотетично обществено мнение. Тоест, какво биха, как биха реагирали хората. Много е важно политиката да се прави на база на принципи, за да има някаква предвидимост. Защото това е едно гадаене и абсолютно се разминава. Нали? Ти не си маркетингов отдел на някаква голяма компания, която пуска нов продукт и искаш да разбереш хората дали си мият ръцете в 11 часа или в 12 на обяд. Това политика, тя стъпва на идеология, тя стъпва на ценности. Тези неща далеч не са излезли от своята стойност и от своята важност. Така че много е важно да не се взимат решения конюнктурно. Този, тук имаме 10%, тук имаме 4%. И всъщност местните избори, не съм сигурна, те ще крайния резултат. Мисля, че този път няма да има победители като друг път. Нали, друг път винаги излизат и всички са победили, ако си спомняте. БСП са победили. Всеки брои, един брои села, друг брои областни градове. Мисля, че този път няма да има толкова победители. Смятате ли, че има грешна комуникация на кандидатурите с хората, с избирателите? Защото всъщност да си кажем, че аргумента покрай номинацията на Продължаваме промяната Демократична България Васил Терзиев е всъщност роднини, които са били агенти на Държавна сигурност. Всъщност тук си задавам въпроса, това означава ли, че един млад човек, който е успял в своята област, няма да има никога право да се занимава с политика или просто обяснението в последствие и комуникирането през пиарите, ако щете политически, не е изиграно по правилния начин и той вече е с една точка назад. Липса на с много точки назад, струва ми се, и не бива да търсят веднага врага отвън. И проблема е вътре в техния двор, в тяхната колипка. Не им е виновен, примерно, господин Лилков. Той не е отговорен за това, че кой е Васил Терзиев. Някой казва, той е много успешен бизнесмен, IT предприемач и не знам какво си. Добре, чудесно, вероятно това е самата истина. Но господин Терзиев, той е неизвестен политически. Той дойде out of the blue, падна от синьото небе. Появи се просто като номинация на ППДБ. Това не е критика към него. Аз не го познавам в този смисъл лично. Всички така казват, не го познавам лично. Но аз не го познавам и публично, като политик, като кандидат за политик. Той не беше разработен предварително. Достатъчно дълго време, ние знаем от много време кога ще бъдат изборите в София, приблизително в края на тази година. Той не беше наложен като кандидатура и нелогичното дори в този случай е, че Борис Бонев, който направи всичко възможно, той екипа му да се утвърди като кандидат за кмет на София години наред, 10 години, мисля, че работи за това, той отстъпи, на втори план застана, за да бъде поставен на преден план един наистина публично непознат човек, какъвто е господин Терзиев. И това е първият сериозен комуникационен проблем. Вторият сериозен комуникационен проблем е, че този казус, специално в София, с това, че на практика сред неговите роднини няма един зрял човек, който да не е бил обвързан преки роднини, да не е бил обвързан с Държавна сигурност, това е много сериозен комуникационен проблем именно в синя София. Те и това не направиха нищо, за да го обговорят предварително. А само да кажа, че ние често бъркаме политически с комуникационни проблеми, включително и самите формации вътре, често обвиняват пиарите си, когато става дума за чисто политически решения. Тоест, тук говорим за едно или друго политическо решение, което Тоест, е било... Не пиар спорта, да, не мисля, че, е не мисля, че е комуникационен не, проблем. Тоест, по-скоро бих говорила за политика в случая. Това политическо решение, доколко е правилно, как е взето и кой след това би носил отговорност за него. Защото очевидно целта е да има общо съгласие между Демократична България, между Продължаваме промяната, между Спаси София и Борис Бонев за обща кандидатура. И доколкото аз успявам да си ориентирам, това е била целта. И кой е кандидата, сякаш е останало на втори план, за да се постигне нещо. Обединението всъщност е средство.
А, и това ще разберем на местните избори, какво се получи. Той има още време, много зависи кой ще е кандидата на ГЕРБ. Така, неща реално, се променят много. Ние не знаем конкуренцията. Септември, октомври, съвсем кратко е времето. Това, което казваме, че аз предпочитам той кандидата, който да е кандидат, да не се учи по време на кампанията на политика и на послания за София, за управление на главния град в България, административния център на България, а да влезе в кампанията научен, да знае какви са проблемите на София, да има предложени решения, едно, две, три на най-важните проблеми. Неговите опоненти имат, най-вероятно ще имат такива, примерно Лилков със сигурност има такива предложения. Бонев със сигурност има подгласника му. Но изведнъж виждаме отпред един човек, който буквално... Номинация от ляво също, Ваня Григорова. Ваня Григорова, да, хубаво, че споменахте. Ваня Григорова какво иска да прави точно от Столична община? Нов синдикат ли? Тъй като, доколкото разбрах, нейно изискване... Иска представители на синдикатите, да. Ама синдикатите не са политически структури. Синдикатите трябва да са в конфликт с политиката. Абе, крайно време е малко по-сериозно отношение към избирателите, честно казано. И това важи за цяла България. Не е редно в 12 без 15 преди обедната почивка да решаваш кой ти е кандидата. Варна е много важен град за Продължаваме промяната. Русе е много важен град. Бургас. Пловдив е много важен. Не, Бургас е град на ГЕРБ и на кмета, който бива харесван в този смисъл. Да, там няма. Но ако ти искаш да се налагаш като политическа сила, и просто искам да кажа на всички тези политици, че Възраждане им дишат във врата. Като те се ориентират и се настроят, Възраждане, защото нека да видим Германия, там алтернатива за Германия, вече е втора политическа сила. Просто много е добре и полезно да се гледа целият контекст, а не просто тези сметки, дайте сега ние да постигнем една коалиция, да наредим кой да е първи, кой да е втори, ама дали има преференции, дали няма, ще изместят ли нашите. Не е това разговора просто. Има го, но то е технология. Финал дойде, замислих се, защото отдавна влязох във времето, обаче с риск да ми се накара продуцент на ефир. Очаквате ли хаос заради местните избори? Говоря за оспорване на резултати, тези протоколи, с които разполагат в момента и уж с тях ще се случва броенето на гласовете. Експерти заявяват как трябва да се върне машинния протокол, да не се сумират хартияни бюлетини с машинен вот. Миналата седмица правихме тази тема. След малко ще си говорим и с доставчика на машините, с софтуерната им подготовка. Ще е много по-сложен вота. Какво очаквате? Значи, без да влизаме в ролята на гадатели, разбира се, но в тези 13 000 грешки в протоколите от предишните избори. Аз съм категоричен радетел на машинния вот. В този смисъл всичко, което не е проверимо втори път по някакъв начин, за мен е проблематично. Аз съм просто това поколение, работя в електронен бизнес и попълването на документи на ръка мен ме хвърля в истински ужас. Не съм специалист по избори и избирателни системи, въпреки че съм го учила няколко години в университета при един от председателите на ЦИК, но очаквам, особено по малките населени места, където много добре се знае кой как гласува и всичко останало. Едно изречение. Отваря се отново темата за това как са организирани изборите, изборната администрация, професионализацията на Централната избирателна комисия и работата, която ЦИК прави преди изборите, за да обучи и своите членове навсякъде из цялата България, из цялата страна и избирателите, какво се очаква от тях. Аз мисля, че това е по-скоро функционален казус. Какъв ще бъде резултата от изборите, като нали, колко грешки ще има в протоколите, като чисто функционална грешка е това, а не е толкова политическа. Очевидно има в посока за разговор в тази посока, има много. И мисля, че един от вашите събеседници след малко буквално може да каже много повече в тази посока. Да, уважаеми зрители, очаквам Стоил Стоилов, изборен наблюдател, бив член на обществения съвет към ЦИК, да бъде тук заедно с Веселин Тодоров, който пък е изпълнителен директор на Сила Норма. Знаете, фирмата доставчик на машините. Към него имаме въпрос за конкретните софтуери. Подмяна ли ще има, как точно ще се случи този процес, за да бъдат приспособени към местните избори и към това, което ние ще избираме като избиратели. Благодаря ви, че бяхте тук. Реклама сега и продължаваме с темата местни избори.